Добър вечер на всички. Помня, когато Нина и аз още не се познаваха и честно да ви кажа, добре, че се запознаха, че стане нещо от това момче. Искам да ви пожелая да се обичате безкрайно и да ви кажа, че пред вас има много трудности, но с вяра един в друг и да се подкрепяте, ще минете през тях без проблем. Искам да ви пожелая винаги да бъдете заедно, искам да се подкрепяте един друг и да знаете, че ключът за щастието е във вашите ръце. И за накрая само искам да кажа на здраве на всички, за младото семейство и да се обичате. Благодаря. След такава страхотна хубава реч,